Преди да започна с това видео, имам една много важна новина за вас. С издаването ни на втората книга Тайните на пакта стартираме една доста интересна кампания, която е Напиши своята пакта история. В периода от 7 януари до 31 януари можете да участвате в тази игра, като напишете своята пакта история и по този начин довършите нашата книга Тайните на пакта. Това, което трябва да направите, за да се запишете, е да напишете вашата история, да я снимате и да я публикувате под поста на Zombie.bg, който ще бъде публичен на 7 януари. Победителите ще бъдат избрани лично от нас и ще бъдат обявени на представянето ни на книгата, което е на 16 февруари в зала 6 на НДК. Ще има и по-малки награди за още 4 от вас, а те са бъндъл от 8 тетрадки на пакта и 3 броя бъндъл 4 тетрадки. А сега ви оставям да си гледате видеото. Здравейте, аз съм Shadowhex и добре дошли в следващият епизод на House Flipper! Преди да започна, имам една много важна новина за вас. Утре ще бъда за последен път на живо за тази година. И най-важното е, че стримът ще продължи цели 12 часа. Така че който желая цял ден да си прекара с мен, може да дойде и да гледа. Предполагам, че някои от вас ще се успеят обаче, защото стримът ще започне в 7:00 сутринта. Също така, вие ще бъдете хората, които ще определят кои игри да играя. Ще оставя линк, където ще може да гласувате на коя игра да играя най-много. Това е като цяло, който иска да гледа целият стрим, препоръчвам му да се легне по-рано днес. Изненада! Добавили са коледни неща. За жалост не са кой знае колко. Имаме венец, някакви звънчета, подаръци, пиано, врата, топка, елха, чорапче и някакво цвете. Малко са се изложили, ако питате мен, но няма значение, аз ще направя вълшебна къща. Къщата, която си набелязах за днес, се казва Boring House, а именно на български скучна къща. Само че аз ще вляза и ще я направя доста интересна. Мале! Каква кочина ме очаква само? Уоу! Има адски много бутилки. Още пред входната врата. Боже мой! Тук сигурно е живяла кварталната пияница. Никаква идея. Но тези графити по стената не ми харесват. Интересно, че къщата е само стукли, а не е боядисана. Но така ми харесва и ще я оставя. Нека видим какво се крие зад вратата. Уоу! Окей! По-пиянска стая! Аз не съм виждал! Толкова бутилки дори на сокчета не съм виждал, бе! What the fuck? Добре! Само погледнете! Тук има сигурно над 100 бутилки! И да не забравяме и кенчетата. Мале! В спалнята също има кенчета. И това предполагаме банята. Абе! Тук да не са убили човек! Аз се наплаших вече. Стана ми доста интересно какви ли хора са живяли тук. Никаква идея, но нека се вземаме с оправянето на къщата. Това, което си мисля аз, е да направя една огромна кухня хол. Ето тук да поставя диван. След което тук да поставя телевизор, под телевизорът маса за вечеря. Тук да наредя кухненското оборудване и стаята ще стане прекрасна. Така, нека си изберем мивка. Мисля, че ще се спра на ето тази ъгловата. Добре, сега трябва да вземем и хладилник. Ще взема ето този. И ще го сложа, чакайте сега да помисля, настрани, защото ще се върна и ще купя една електрическа печка, която ще сложа ето тук. След което, ако това нещо се събере, ще го сложа ето така.
Така, това ще бъде основата на кухнята. Нека не добавям повече детайли. Нека сега си изберем едно голямо, ама наистина голямо диванче. О, мале, това нещо е ъгово. И ъгълът си пасва с моят. Еха, ще се събере ли? Да, идеално. Дори цветовете си пасват, което е още по-добре. Поставям го ето тук. След което, разбира се, се нуждаем от една масичка. За страничен ще използвам този светъл цвят, а отгоре сиво. И стои просто прекрасно. Този пък плаче, защо няма телевизор. Спокойно! Веднага ти го добавям. Казах, че ще сложа. Стига сте мрънкали. Ето го телевизорът. Завъртаме го, поставяме го и сядаме на диванчето да гледаме. Както казах, ще се нуждая и от една масичка. И мисля, че ето тази ще бъде идеалната. Ето така. Поставяме тук, след което отиваме за столчета. Ето този класически ми харесва адски много. Нека купя малко повече. Какво става, бе? Нещо не ми дава да го поставя. Бъгна. Така... За първи път ще купя толкова много столчета. Ето така. И от тази страна това ще бъде едно голямо семейство. Въпреки, че има само една спалня. Окей, няма значение. Та хора, това ще бъде основното в тази стая. Сега ще видите колко ще я променя с детайлите. Така, нека пусна лампите. И... Вуаля! Първото нещо, което може да забележите е ето това цвете в този ъгъл. След което на масата съм добавил тази стъкленица с къщичка. Имаме една прекрасна картина. Сложил съм завеси. Три уникални лампи, след което имаме коледното звънче. Тук имаме радиатор. Около масата не съм пипал нищо. Добавил съм килимче, елхичка, подаръчета естествено. В кухнята нещата, които добавих, са ето тази кърпа, тези джунджурийки, уотър хитъра, ножче, буркан с кисели краставички, микровълнова, шише с вода, кафе машина. Тук имаме също някакви джунджурийки и ето тук имаме кошче. Та, хем не е пренатъпкано, хем според мен стана уникално направо. Стига толкова разговори обаче, защото трябва да оправим спалнята. Така, доста бързо я боядисах и почистих. Сега е време да се захвана с оборудването. Като естествено ще започна с леглото. Трябва ми едно голямо, двойно, мекичко легло. Ето това тук ми е с много подходящи цветове. Затова ще взема него. Мале! Окей. Ще се налага хората обаче буквално да лазят, за да успеят да излязат от стаята. Но не ми пука, това е сладко. Така няма да могат да изпаднат докато се гушкат. Имаме един проблем. Твърде малко място имам за гардероб, което много не ми харесва. Трябва да взема наистина много мъничък. Дали има такъв обаче? Нека погледнем. Доколкото виждам, този май е най-малкият. Точно така. О, не. Какво стана, бе? Така. Нека го пробваме. Ще го взема в ето този цвят. Като страни ще бъде тъмно. И... Окей. Горе-долу се пасва. Малко няма да ми хареса този път спалнята. Твърде малка е. Но пък то така един, че за какво има спалнята, освен за едно определено нещо? Спане. Айде, и още едно определено нещо. Тайна. Така като говорих за второто нещо, се досетих, че трябва да сложа и вторички. Готово. Тук сега имам една идея. Да добавя огледало. И
може да добавя едно наистина доста мъничко килимче, такова каквото обикновено използвам в банята, само че ето това да речем, или по-скоро ето това, ето така, и да го поставя по средата просто. И да, няма какво друго да добавя в тази малка спалня. Мъничка, уютна, става само за спане и за... Но пък за разлика от това... Хоу е вълшебен! Това, което си наумих, е да оставя коридора ето така, защото честно казано ми харесва и е изчистен. Достатъчно неща наблъсках тук. Нека тук е малко по-свободно. И честно казано, аз съм готов, защото трябва само да почистя ето този прозорец. Така, нямаме друг тук. Добавя едно радиаторче на стената. Ето това. То е бързичко. Няма да ми отнеме кой знае колко време. И като цяло банята е чисто нова. Само не знам защо има два радиатора. Този ще го премахна, не ми е нужен. И другото, което трябва да добавя, е един ключ за лампата. Нека бъде ето този. Ще го поставя ето тук. Така, готово. Мога да сменя и лампата, защото тази е малко отвратителна. И в коридора е такава, но там не прави чак толкова голямо впечатление. Ето така. Бум, готови сме. И последно нещо като за финал. Шторички. Защото на никой няма да му бъде приятно да го гледа докато се къпе и докато е на туалетна. И като цяло за първи път виждам толкова чиста паня. Оу, секунда, вижте какво щях да пропусна. Нуждаем се от огледало. Много е важно да има огледало. Няма да бъде точно централно, но какво да се прави. Ето така. Ами, преди да приключим, знаете, трябва да си продадем къщата. Нека видим за колко пари ще я продадем. Уоу, за 47 минути съм ми оправил. Най-добрата оферта е за 140 000 и печалата ми от 50 000 долара. Само че, както вие ме научихте, аз ще бъда нагъл и ще искам 10 бона отгоре. Тепа нямат пари. Окей, приемам. Имам 328 000 долара. Ами хора, до тук ще приключвам с днешният клип. Надявам се да ви е харесал. Утре не забравяйте да дойдете на стримчето. Линк към него ще оставя долу в описанието. Ако клипът ви е харесал, трошете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!